Welcome to RELOGIA, where all disciplines connect via art, sci, tech, trilogues. RELOGIA Art, Science, Technology Edition 1 Human Dimension Opening Unity creates strength
Dr. Цветана Иванова, Art and Science Research Foundation, RE, Founder and President, Sofia, Bulgaria. Днес сме се събрали, за да отбележим началото на ново поколение форуми, които обединяват науката, изкуството и технологията. Събрали сме хора от целия свят, които са специалисти в тези области, и те ще ви представят новите форми на образование, на култура, на научни изследвания, промишленост. Това ще бъде обучение, което е не само международно, но и интердисциплинарно, защото съединението прави силата. Това е лозунга на България, и този вид движение за почна още през 60-те години на миналия век. И в момента изживява ново възраждане с цялото това знание, което сме събрали. Искам да благодаря на гостите, които са дошли, и те ще ви представят RELOGIA. Благодаря ви. KRASIMIR VALCHEV, Minister of Education and Science of Bulgaria. Министър на образованието и науката на България. Уважаеми господин Дончев, уважаеми госпожо Джаноти, уважаеми гости, скъпи ученици. Днес сме тук и отбелязваме старта на две събития. Имаме два повода. Единият е старта на тристранните диалози, наука, изкуство, образование, интердисциплинарните диалози, триалози. Другият е честването на 20-годишнината на българското участие в ЦЕРН, Европейската организация за ядрени изследвания. По този повод тук е и генералният директор на ЦЕРН, госпожа Джаноти. ЦЕРН най-мащабния, най-значимия, един от най-мащабните и най-значимите научни проекти на нашето време. ЦЕРН е проект, който е символ на световната наука. Покрай търсенето на божествената частица беше зачената в ЦЕРН световната мрежа и беше зачената и адронната терапия за лечение на рак. Това показва значението на съвременната наука, но и драмата на инвестициите в образование и научни изследвания. Тези инвестиции много трудно се оценяват предварително. Те са с най-високо съотношение между странични и преки ефекти, между дългосрочни и краткосрочни, между неосезаеми и осезаеми, между неочаквани и очаквани ефекти. Това, което ние знаем обаче, че значението на науката, образованието и културата е всепроникващо. То е във всеки квадратен сантиметър около нас, във всички човешки отношения, и прави, променя живота ни, прави го по-добър и по-хармоничен. Бъдещето, много е трудно да говорим за него. Ние знаем, че знаем много, но всъщност знаем малко. И ЦЕРН това ни казват. Знаем 5% от Вселената. За останалите 95% все още не сме направили достатъчни изследвания. Мислим си, че времето върви бързо, но знаем, че то ще върви още по-бързо и ще навлезем в период на още по-мащабни трансформации. Това поставя предизвикателства и системите на образование. Ако един човек е заспал преди 200 години и се събуди днес, ще се чувства некомфортно с много неща. С това, че трябва да борави с много машини, ще се чувства некомфортно на улицата, ще се чувства некомфортно с превозни средства, но няма да се чувства особено некомфортно в класната стая или университетската аудитория, защото те не са се променили много. Не са се променили, защото са от времето на масовото производство. Това не е толкова лошо, че не са се променили. Но това, което знаем, че през следващите години няма как да ни се променят. Тук не говорим за промяна, която тотално ще разчупи предметното ориентиране, красноурочния модел, но във всички случаи то това вече започна като промяна, системите започнаха да се разчупват, системите започнаха да надграждат. Фундаментално, малко или много ще се промени това, което се учи,
какво се учи и как се учи. Какво се учи, защото това, което с голяма доза увереност можем да презумираме, е, че през следващите десетилетия образованието няма да бъде билет за една професия. Това е фундаментална промяна. Това променя пирамидата на образованието, на знанията, които дава образованието. Тази пирамида трябва да бъде с още по-широка основа, за да може да се надгражда към различни професии. Да, ама никой от нас не скача, както влака не скача от един коловоз в друг, така и никой от нас няма да скача от един коловоз на специализация на познанието в друг. Трябва да имаме пирамида с по-широка основа, с повече хоризонтални, отколкото вертикални конструкции. Това означава повече свързване на знания. Това, което сме сигурни, че в бъдеще ученици, днешните бъдещите ученици, бъдещите хора, които ще бъдат на пазара на труда следващите 50 години и активни в обществото, трябва много повече да свързват умения. Много по-различни ще бъде, ще се промени малко или много и микса от умения. Да, базовите знания трябва да останат, но само при 15 години говорихме за дигитални умения, като умения за ползване на електронни устройства, офис, приложения, пък програмирането беше нещо специализирано. Сега вече говорим за масовите дигитални умения на бъдещето, като дигитални умения за разбирането на алгоритми. Много вероятно днешните деца ще живеят в ерата на ефективното взаимодействие алгоритъм-човек или машина-човек, но по-скоро алгоритъм-човек и те трябва да разбират алгоритми, т.е. ние трябва да ги научим на алгоритмите, но алгоритмите не са само математика, алгоритмите са и ще бъдат и етика, алгоритмите ще бъдат и хуманитарни умения, разбиране за нас самите, алгоритмите ще бъдат и култура, ако искате. И въпросът как учим, много по-голяма степен е ясно днес, че всеки един предмет трябва да свързва знания повече други. Много повече интердисциплинарно трябва да учим, много по-голяма степен да имаме холистичен подход, много по-голяма степен да имаме интегрирани часове. Ние започнахме с тези промени по линия на иновативните училища, по линия на ефективното въвеждане на компетентностния подход. 45 училища имат интегрирани учебни предмети. Все още пред нас е предизвикателството ефективно да ведем компетентностния подход, което означава не само да надградим с меките умения, уменията на 21 век, но и в по-голяма степен да провокираме интереса за учене на днешното поколение ученици, които разполагат с много повече информация, но в много по-голяма степен, но много по-трудно се мотивира интереса им за учене. И това се превръща в фокус на образователните системи. Много по-голяма степен трябва да мотивираме интереса за учени с иновативни методи на преподаване, с разширяване на образователната среда, с повече практичност, с повече свързване на знания. И това е ефективното въвеждане на компетентностния подход, но то минава през промяна в доминиращата култура в системата. Нещо, което ние се опитваме да направим. Тази промяна няма да бъде лесна и няма да бъде толкова бърза, но тя е неизбежна. Нашето поколение ученици, пък и не само учениците, всички ние ще бъдем или вече сме в драмата, да се чувстваме, че да имаме повече информация, но да се чувстваме, че по-малко знаем, да сме по-свързани, но да се чувстваме, че сме по-хакнати. И затова образователните системи са тези, които трябва да направят така, че да ни помогнат да бъдем хора, да останем индивиди. Затова е необходимо свързването на знания, свързването на образование, наука и култура, свързването на бъдеще, а в науката бъдеще все повече ще говорим за свързването на революции. Хуманитарната с биотехнологичната, с информационната. Поздравления за организаторите на събитието. Благодаря ви за това, че ни предложихте тази инициатива. Надявам се да е полезна за всички присъстващи. Томислав Дончев, депути прайм министър. Заместник министър-председател на България. Това
Вие ще намерите на мен един такъв гъщи резон да се впиша изцяло в събитието. Но вече е късно. Уважаеми колеги, приятели, аз не обичам много церемониалните приветствия, защото церемониалните приветствия се базират на очакването някой да ви каже нещо скучно и добре познато, само че с апломб, и да ви загуби част от времето за полезни разговори. Освен това, ще бъда кратък, защото когато човек говори много, дори да е много умен, е много висока вероятността да каже някоя глупост. Всъщност, Краси, министър Вълчев, ме улесни много, защото каза част от важните неща, които не стоят на вниманието. Като национални, като европейски, като част от световните предизвикателства. Затова ще си позволя да използвам малкото време, което имаме, за няколко други разговори. Ако времето ни беше малко повече, бих подхванал разговор за точката, в която се намираме, за проекцията, която имаме от тук нататък, защото епохално, исторически, аналогията на днешното време е горе-долу ерата, когато е бил открит парния двигател, само двигателя. Още не сме се научили да го слагаме на локомотив, още не сме се сетили да го сложим на кораб. Днешното състояние е подобно. Ние вече имаме в ръцете си куп технологии, все още не сме измислили всичките им възможни приложения. Все още процесите на дигитализация, роботизация, мрежи, изкуствен интелект не са достигнали тавана си. Ние все още не знаем всички социални, икономически, даже политически ефекти от прилагането им. Или напомням, че технологиите имат не само светла страна. Излишно е да казвам, че не всичко е светло и безоблачно. Само историческа справка няма внедряване на значима нова технология, която да не е породила социални конфликти. Но този разговор е дълъг и в никакъв случай не подхожда на церемониално откриване. Затова бих искал да споделя две неща, които мен много ме вълнуват. Първото е моето опасение от високомерието ни. Последните години се прокрадва усещането, че човечеството е научило всичко. Че знаем всичко. Че сме открили всичко. Това първо не е верно. Нито познаваме тайните на космоса, нито познаваме процесите в дълбочината на материята. Даже не знаем кои сме, откъде идваме. Не сме сигурни къде отиваме. Все още не сме се научили да управляваме обществата си по най-добрия начин. Но самото усещане, че знаем всичко, е много опасно. Това е началото на интелектуалната ленност. А интелектуалната ленност е по-опасна от физическата. Ако си мислиш, че знаеш всичко, няма какво повече да проучваш. И основното, което ме вълнува, как да събудим отново любопитството? Как да събудим желанието да бъдеш откривател? Преди столетия младежите мечтаяха да намерят бряг отвъд мъглите, нови земи. Децата от моето поколение мечтаяха да летят в космос. И аз мечтаях, вижте какво стана с мен. Трябва да намерим алгоритъма на дързостта, на любопитството. И не знам, Краси, каква е тази образователна технология, която ще ни позволи да сторим това. Не може света да се свежда до много приложения в телефона ти. Да не ме разберете криво, аз си ползвам телефона, вероятно повече от младежите. Но претендирам, че хоризонтите ни трябва да бъдат по-далечни или по-дълбоки. Ако тази хубава среща с всички специални хора, които са се събрали тук, помогне, за това ще бъда много щастлив. Благодаря. Боил Банов, министър of Culture. Министър на културата на България.
Добър ден и от мен. Не съм Боилбанов, Амелия Гешева съм и имам честа да ви поздравя от името на министъра на културата за случването на това прекрасно събитие. Той днес е в Брюксел, участва в съвета на министрите, където се обсъжда потенциала на творческите и културните индустрии в Европа и тяхното бъдеще. След тези вълнуващи слова на господин Дончев и на господин Вълчев, на мен не ми остава нищо друго, освен да кажа съгласна съм с тях. Хубаво е, когато деня започва с култура. Когато деня започва с отворени сетива за това какъв е пътя, на къде искаш да продължиш, как да нададеш най-доброто от себе си и как да начертаеш най-доброто си бъдеще. Това обикновено е индивидуален подход. Но тази конференция и събитието, което се случва днес, показва, че използвайки добрия диалог, интердисциплинарен, международен, ние можем заедно да чертаем бъдещето си. Затова ми позволете първо да благодаря на колегите ми от Министерство на образованието за това, че са двигател на тази инициатива, за това, че поеха риска да я случат и в същото време заедно с неправителствения сектор, с бизнеса, с Националната академия да създадат едно събитие, което да ни събере тук заедно, за да чертаем заедно бъдещето си. Сигурна съм, че Релогия 2019 е първото, но не последно събитие, посветено на това как да случим синергията между изкуството, технологиите, образованието. Сигурна съм, че това ще бъде и българската марка в бъдещата европейска и световна дискусия за тази симбиоза и пътищата, които трябва да извървим, за да я постигнем. Вярвам, че изкуственият интелект има своето бъдеще. Но знаете ли, когато си писах словото, защото реших, че е важно по тази тема да помислиш по-дълго извън рамките на администрацията, защото ако променяш модели, ти трябва да имаш виждане за тях, но трябва да имаш и усещането, че трябва да чуеш хората като вас тук в залата, за да правиш по-добра политика, за да отвориш трасе и път на тази симбиоза. Си мислих за всички неща, които каза господин Вълчев, няма да ги повтарям, защото времето ни е ограничено. Но си мислих и за един друг аспект. Каквото и да правим, както и да планираме бъдещето ни, ние трябва да съхраним ценностите. Трябва да имаме умерен подход към изкуствения интелект. И да не забравяме, че най-важното и в основата на всичко е човек. И неговия стремеж към повече познания и пътя да развива своя живот по своето въображение. Ще приключа на финала с една мисъл. Мислих си, че преди 6 века, ако се върнем назад, хората също са имали подобни идеи за това как да съчетаят, да съберат изкуството и науката. И тогава едни хора са приели, благодарение на тази симбиоза, да направят предизвикателства, да съчетаят и да създадат едни прекрасни изобретения или произведения на изкуството. Достатъчно е да си спомним само Да Винчи. Тогава ние сме ги наричали, тогава те не са знаели, просто са имали предизвикателството, но днес ние ги наричаме гении. Знам, че всички ние сме тук, за да помогнем да се родят бъдещите гении и да развием своя собствен потенциал, да чертаем бъдещето си. Но знаете ли, искам да ви кажа думите на един творец, проницател, който е променил своето време. Най-красивото нещо, което можем да преживеем, е мистериозното, казва Айнщайн. Той е източник на всяко истинско творчество и на науката. Този, на когото емоциите са чужди и който не може да се спре и да постои миг в почуда и благоговение, е като мъртъв. Той е слепец. Нека не бъдем слепци, когато чертаем бъдещето си. Пожелавам успех на конференцията и съм убедена, че това е само началото на голямата дискусия, в която участваме всички. На добър час! Професор Николай Драчев. Професор Николай Драчев, ректор на Националната академия на изкуствата София, България. Уважаеми госпожи и господа министри и заместник-министри, уважаеми госпожи и господа, уважаеми колеги, в областта на съвременните визуални изкуства и дизайна
технологията и науката винаги са присъствали много активно. Перманентното развитие на нови медии и нови полета за създаване и реализация на артистичните идеи може да се проследи през целия период на втората половина на 20 век до днес. На практика, именно технологичната тенденция е единствената, която дава нови посоки в изкуството след приключването на авангардите. Логично е, че взаимодействието между наука и изкуство заема важно място и в съвременното художествено образование, както в Европа, така и в България. Осъзнавайки и приемайки реалностите на днешния ден, Националната художествена академия убедено се присъединява към STEAM платформата, която задава рамките на този иновативен, полидисциплинарен подход. И тъй като формирането на творчески качества в младите хора не е еднократен акт, а процес, ние в НЕХИА подготвяме дългосрочен отворен семинар, посветен на отношенията между наука, изкуство, технологии в духа на СИМ методологията. И накрая ми позволете да кажа нещо, не като ректора, като художник, какъвто съм бил цял живот. Ясно е, че иновациите и науката са съществена част от творческите стратегии в съвременния свят на изкуството. Но аз съм дълбоко убеден, че за творец, за художник, научните иновации и технологиите все пак са преди всичко средство, инструмент в творческия процес. Изначалният водещ стимул винаги са талантът и вдъхновението. Желая на форума плодотворна работа и на всички участници вдъхновение. На добър час! Доктор Фабиола Джианотти, главен директор в ЦЕРН, Европейска организация за ядрени проучвания в Швейцария. Много ви благодаря. За мен е радост да бъда днес тук и да имам възможността да кажа няколко думи в откриването на тази прекрасна конференция при присъствието на заместник министъра, благодаря, на министъра на образованието и науката, както и други представители на властта. Днес ще кажа няколко думи за ЦЕРН, Европейската лаборатория. Вероятно ще се запитате какво общо има ЦЕРН с технологията, науката и изкуството. При нас технологията е основната ни цел и я разработваме, за да можем да постигнем целите си. Имаме разнообразни инициативи, свързани с изкуството, точно за да посочим, че човечността, науката, изкуството не са различни неща, а всички са резултат на човешкото любопитство и стремеж към творчество. Така, нека първо да ви напомня, че ЦЕРН е най-голямата лаборатория за физически частици в света и нашата основна мисия е науката. Ние изучаваме елементарните частици. Това са парченца, които не могат да бъдат запазени в отделни малки частици, а те са основните съставни части на материята. Материята, която изгражда нас и цялата ни Вселена. През годините ние имаме много открития. Последната частица, която беше открита през 2012, частицата Хиггс. Вторият елемент е технология и иновации. За да можем да постигнем нашите цели, които са изключително амбициозни, трябва да разработваме и да изградим много сериозни технологични постижения, акселератори и други оборудвания. И се налага да работим с технология от Big Data, големи бази данни, криогеника, магнити и така нататък. Тези технологии се предоставят на общността безплатно, тъй като ние сме обществено финансирана организация. И това е връзката, която е между ЦЕРН и обществото. Това е световната мрежа. Тя е разработена от Сартинг,
първо разработена в ЦЕРН, след това безплатно предоставена на обществото. И това променя изцяло начина, по който ние имаме достъп до информация. По-късно ще кажа и други подробности, които са тясно свързани с България. Друга точка е обучение на нашите учени от бъдещето и обучението на студенти, на преподаватели с различни инициативи. И на последно, но не по важност място, ЦЕРН е изключителен пример за сътрудничество през граница, защото работи с 18 000 учени по целия свят от над 100 националности. ЦЕРН е основан през 1954, след края на Втората световна война, с две цели. Първата е да се върнат върховите постижения в науката в Европа, след като в края на войната много от учените са емигрирали от Европа. А на второ място е да помогне сътрудничество между европейските държави чрез науката. Днес обединяваме 23 държави членки, сред които е и България. И тази година отбелязваме 20-та годишнина от присъединяването на България към ЦЕРН. Имаме 7 асоциирани членки и други. Бюджетът ни се споделя от държавите членки в зависимост от техния приход. България допринася около 0,3%, съответно около 3,4 милиона швейцарски франка в година. Този бюджет се използва, за да се обновяват и техническата, и другите инфраструктури, лабораториите, които се използват по целия свят, от общността, от физици, които действат и работят за тези изследвания. Тук имаме хубава карта, която показва как са разпределени нашите 18 000 учени. Някои от тях са от тъмносините държави членки, но други принадлежат на други държави, които са известни със своите постижения в науката и изследванията, като щат, САЩ, Русия. Освен това имаме и представители от Марокко, Мадагаскар и други по-малки държави, което им дава възможностите да разработят и да преодолеят пропаста, която ги разделя от по-развитите държави. България се включва с около 100 учени, много изтъкнати, които специално ще обясня и опиша по-късно. Ако разгледате разпределението във възрастта на тези специалисти, ще видите, че повечето са по-млади, най-много са на 27 години, а около 50 са на възраст под 40 години. 90% от тях правят проучвания в различни области, а нашата цел с участващите държави, университети в държавите членки, да подготвим тези хора за работата им в общността, както и в физиката, но и в други индустрии, финанси, компютъри, инженерство или в други обществени организации. Нека да спомена няколко думи за науката, след това ще премина към технология и изкуство. Ние в ЦЕРН проучваме елементарните частици, които представляват съставните елементи на материята. Знаете, че материята е съставена от атоми, а атомите имат основно ядро, заобиколено от електрони. Ядрото включва протони и неутрони, а пък те имат още по-малки частици, наречени кваркове. Както знаем днес, това са елементарни частици. Те не могат да бъдат разделени на по-малки части и това са елементарните съставни части на всичко. На нас, на тази стая, на всички предмети, дори на господин заместник министъра. Физиката в модерните акселератори ни позволява да проучим основните закони на физиката на най-елементарно ниво, на съвсем миниатюрни частици, за което имаме нужда от много големи акселератори, като тези, които имаме в ЦЕРН. Това проучване ни позволява да разберем и най-големите
неща около нас, самия космос, Вселената. И това, което знаем в момента от космологията и от много стриктни експерименти, Вселената се е зародила с голям взрив преди 13,7 милиарда години. Това е ядро, което е изключително горещо, много плътно. Чрез проучването на елементарните частици в ЦЕРН сега ние можем да разберем как Вселената се е зародила в първите мигове на нейния живот. Първоначално тя се разширява чрез експлозия и се охлажда. След това елементарните частици се сливат. Първо се сливат кварковете, за да оформят неутрони и протоните, след това формират атомите и така нататък до момента, в който ние стигаме хубавата структура, стигаме до хубавата структура, която познаваме днес, планети, галактики и така нататък. Проучването на Вселената включва няколко подхода. Единият е използването на телескопи, по който ние разглеждаме големите обекти, звезди, планети, галактики. Ако разгледаме най-старите елементи от Вселената, ние разглеждаме тези, които са най-далече от нас. Така ние се връщаме назад във времето. Но, за съжаление, телескопите имат някакъв обхват и не можем да се върнем до епохи, които са отвъд тези 13,7 милиарда години, защото тогава Вселената е представлявала плътен обект от газ. Това е светлина, която никога не достига до нашите телескопи. Затова Вселената в този период е непрозрачна и непрогледна. Тя става прозрачна за нашите телескопи с големия взрив. Единственият начин да надникнем отвъд този голям взрив е акселератора. За това ние имаме огромния колайдър, най-големия акселератор. Виждате картината. В фона отзад се виждат Алпите, езеро, Женевското езеро, а този жълт кръг, тази бяла пунктирна линия показва границата между Швейцария и Франция, а това показва жълтият кръг е акселератора, той е под земята. И представлява кръг от 27 км. Ще видите, че по-голямата част от кръга попада във Франция. Той е въведен в операция през 2010 година, когато се въвеждат два лъча от протони. Единия в единия, в едната посока на кръга, другия в другата. Тези два потока се ускоряват до максималната възможна от технологична гледна точка скорост, след което ние ги сблъскваме в четири точки, където се провеждат четири експеримента. Те са наречени CMS, LSP, Atlas и Alice. Целта на тези експерименти е да се проучат продуктите и резултата на този сблъсък, за да може да се измерят всичките малки частици, които се сблъскват, да се измери тяхната енергия, траектория, да се измери резултата от този сблъсък. Тези експерименти се заснемат с дигитални камери, които трябва да също да бъдат на тази висока скорост, защото тези два потока се сблъскват с космическа скорост. Две години след началото на нашата дейност през 4 юли 2012, тогава България участва в тези два експеримента CMS и Atlas. Тогава се обявява откритието на нова, много специална частица, наречена Хиггс. За да може да се произведат тези потоци с тази голяма енергия, ето тук виждате тунела, това са тези сини тръби, които съдържат магнити от много високотехнологично ниво. Те са разработени в партньорство с индустрията. Тези 27 км магнити са изработени от индустриални патрони. Те работят на много ниска температура. Това е минус 271 градуса по Целзий. Това включва и криология.
Ще видите и размера, сравнен с катедралата Нотър Дам. Наполовина на катедралата е, другият експеримент, CMS, тежи повече от Айфеловата кула в Париж. Наистина се включва много високо ниво на точност и прецизност и много технология и иновации. Наградата за физика на Нобел през 2013 година е дадена на Франсуа Енглер и Питър Хикс. Това са двама физици, които в началото на 60-те са предположили, са прогнозирали съществуването на тези частици. Нека да кажа и няколко думи за технологията. Виждате, че ние разработваме висока технология в много отрасли, която после се предоставя на общността. Вече споменах интернет, но искам да спомена и друг пример, който е много близък на България, тъй като България смята да бъде домакин, да приеме на българска територия това оборудване. Това е съвсем различен подход при лечение на рак. За момента рак се облъчва с рентгенови лъчи. Проблемът обаче е, че те се разпространяват навсякъде. Ако трябва да се фокусирани върху тумора, да, той се бомбардира, но се засягат и околните тъкани. От друга страна, оборудването, което се използва и използва протони или йони, произвежда изключително фокусирани лъчи. И следователно, ако искате да атакувате конкретен тумор, тези лъчи ще се концентрират само върху него, без да засягат съседните тъкани. Тези машини са изключително полезни когато се използват при деца, защото не искате да ги подлагате на радиация, или при тумори, които са разположени много близко до чувствителни органи, например ретината. Технологията за тези машини е разработена в миналото, в ЦЕРНа, сега ние я доразвиваме. И това е пореден пример, при който технологията, която разработваме, е в помощ на обществото. И преди да приключа, вече споменах науката, споменах технологията, сега ще говоря и за изкуството. Ние имаме няколко програми, при които се опитваме да демонстрираме, че науката, технологията и изкуството са манифестация на любопитството на хората. Затова се опитваме да вдъхновим нашите учени с изкуство и да вдъхновим хората на изкуството с наука. Затова имаме няколко програми, които в частност включват посещения от представители на изкуството в лабораторията, които да почерпят вдъхновение от научната обстановка. Това са много, имаме много примери за тясната връзка между изкуството и технологията. И последна дума за България и ЦЕРН. Преди 20 години България се присъедини към ЦЕРН и от тогава е сериозен партньор с все по-нарастваща показност в света. България участва в много експерименти, конкретно и експеримента CMS, както и LHC. Освен това, България е тясно свързана и в образователните програми, чрез които в ЦЕРН идват гимназисти и преподаватели от гимназията. Освен това, имаме партньорство с много технически образователни институции в България. Ние се радваме на това участие, както и те. Те участват във всякакви аспекти на нашата дейност, наука, технология, пренасяне на информацията в училищата и се надяваме, че това сътрудничество ще бъде задълбочено. Благодаря ви.